Както виждате, тези табла, които са по стените, реактивите, които са на чиновете, те ни дават по-ясна представа за материала. Говори. За мен беше чест, като разбрах, че ние сме едно от първите три училища, които през 1989 година за първ път открити такава паралелка с интензивното изучаване на биология и химия. Предстои ни на нас скоро да завършим, защото сме 12 клас и повечето от нас се насочили към медицина, стоматология и фармация в висшите медицински учебни заведения. Следващата питане. Повечето сме се избрали по биология. Защото също най-добре. Това е достатъчно. Това е обектив. Голяма част. Значи и на вас ще кажа, учете английски. Ако не учите английски в момента, в който света се отворил и няма граници, все едно, че не знаете български. И второ, не забравяйте български и го учете и него добре. Защото адски ще ви липса, когато се разпръснете някъде. Светът днеска е малък. Не можем да твърдим, че България е само в рамките на своите си граници. Вървете в някой от вас, където искате, дано бъдете щастливи там, но без България няма да бъдете щастливи наистина. Никога не забравяйте откъде сте излезли. Никога. Враца е достойно място. А сега да ви питам нещо друго по химия. Кой според вас са най-големи от тия там, дето са? Аз не виждам един важен, де? Той е отгоре. Изключваме го него. От тия другите, кой е най-важният? Ломоносов е сложен на ушки. Той нищо не е направил особено. Така е, факт. Нищо особено. Обаче има някой от всичките, който е направил много особено. Последният вдясно също нищо не е направил. Златаров, той просто е ходил до Съветския съюз, по време, когато тук е било фашизъм, и е казал, че е много хубаво и интересно в работническо място. Иначе като учен не е нещо особено. Кой обаче е най-голем от другите? Колежки? Не. Мария Складовска-Кюри, 2 пъти Нобелова лауреатка. 2 пъти, не един. Второ, не по една наука 2 пъти, а по 2 различни, по химия и по физика. Във време, в което жените са били доста по-зле и от сега, каквото са поставени в обществото. Ако може това да си представите. 2 пъти. Умряла от облъчвания, защото тя открива 2, мисля, че бяха Гради и Полоний. Полоний на своята страна го кръстава. Ако някой от вас открие, България да направи. Разбрахте ли? И да запомните още нещо. Нейният мъж е също такъв голям. Много велик и се казва Пиер Кюри. Сега, в София има метростанция Фредерик Жулио Кюри. Не бъркайте Пиер Кюри с Фредерик Жулио. Фредерик Жулио е женен за дъщерята на Мария и на Пиер. Женен за дъщерята. Защо тогава той е взел името Кюри, стиленце, за да се фука с това? Пълна нула като учен, но е бил в Ало-Ало. Нали гледали сте старите серии Ало-Ало? Той е бил от съпротивата. По политически причини му се е отворил чак спирка на метрото. А Пиер, който е големи учен и Нобелов лауреат, го няма никъде. За Мария тук я сравняваме с някакви други. Да знаете, че истината не винаги е написана както трябва. Извинявай се, урока политически. Командировка на Враца. По същия начин училището е затворено, прекъснати са учебните занятия и страниците. Впечатлен съм, деца. Голямата бомбардировка на власт, чували ли сте? Чували ли сте за това? Кой е прави? Англо-американците. Чърчил. Научихте го, нали? Някой от Враца да е правил нещо лошо на островите? Значи, дръжте се както се държат маджари, евреи, арменци и така нататък. До край, както те са до край с нас. Това е от мен. Докато не умекнат. Значи, сигурен съм, че Врачанин не е по-твърд от всякакви други.
Много Има добре. нещо такова. Добре. Българио, обичам те си много гори, в мене любороден план. Ще пазим тихо, българско достойно и няма никога да те предам. И няма никога да те предам. Чакай. Това е целувка за нея и за вас всички. Еламе.